абонирайте се и утре се абонирайте. Днеска отиваме в един парк. Абонирайте се. Този го лайкнете и се абонирайте. Отиваме в парка да играем с тази топка. Чакай, това е профила, бе. Тук има някакви неща. Правим видеа. Ще дадем пари, такова GoPro-та. Той има гола глава. Лайкнете, ако ти не ви накара да лайкнете, дислайкнете, дислайка. После ще покажем рисунките, как се рисувахме двамата. Правете нещо, не дейте да не дислайквате или лайквате. Ще превключим пак след 5 секунди. Хора, тук сме пак. Нищо не намерихме. Ще превключим пак след 5 минути. Хора, намерихме. Той танцува и се радва. Намерихме стъкло за компютър. Ако искате да купете. Къде? Той ме бута, хора. Праснете лайк бутона, за да го бутнем в лайкове. Ако обичате лайкнете. Мазда. Меркендес. Германци, такова Volkswagen. Разбира, аз съм българин в Англия. Разбира се, че Той е съм циган. Мазда, хора, тук има бокуци, искате ли да купите? 5 стотинки всичко. Нищо, че не е нашо. Държим топки, хора, тук топка. Airfryer, хора. 5 кинта. Кой дава, наддава? 10 кинта стана, хора. Наддавайте. Къде го сложим? Тук сега ще го... Мирише кадно, хора, мирише серемо се. Пърди, хора, той ще пръдне. Пръдна буквално стоята ми много тихо. Аз не съм пърдял. Пръдна точно сега в момента, аз го чух даже. Хора, моля те, не дейте правите публични предни, че хората не обичат да ви миришат и чуват предните. Това е най-голямата тъпотия ever. Хора, час за колело искате ли? Струва 5 стотинки. Ако лайкнете в момента, ще ви дадем безплатно. Всичко работи, хора. Имаме пигачи, мигачи. Мога да ви пратиме този красавец. Младеч, да. Лайк, subscribe. Range Rover, хора, Range Rover. Днеска ще играем футбол. Хора, ще играем футбол. Праснете лайк бутона. Хора, ударих с лакътя си без да искам. Заболя го много. Как се чеше? Боли го. Иска, хора, играем футбол, бия. И така. Лайк бутона, ако не ви харесва това видео. Ако ви харесва това видео, дислайкнете го или го лайкнете пак.